Здравейте, аз съм Йоанна. Искам да ви от YouTube и искам да ви пожелая добро утро, добър ден или добър вечер, зависи кога станете и погледнете това. И днес смятам да направя 2-3 клипа по различни теми, които ви ще определите долу в коментарите. Пишете. Искам да ви дам едно важно съобщение. И да, утре е първият учебен ден и започвам 8 клас. Това ще е втората от най-трудните ми години в училище, защото се местя, а пък и не знам какво ме очаква изобщо, но като видях учебника си по математика, който не е това, принципно това е помагалото ми, малко по-дебело от това учебника ми и за това малко се шокирах, но както и да е, това не е толкова важно. И се надявам да ме разберете, че няма да мога да качвам клипове толкова често, колкото сега. И да, мисля, че ще имам да качвам поне през няколко вечери. Ще качвам клипове вечер. Надявам се да сте ме разбрали и до скоро!